Допустими за финансиране са агломерации с население над 10 000 жители. Такива са София град, Банкя и Нови Искър. Идентифицирали са всъщност няколко проекта, които ще включим в апликационната форма. Това са проекти за модернизация на двете пречиствателни станции за пречистване на питейните води в Бистрица и в Панчарево. И разбира се, модернизация на пречиствателната станция в сферата на управление на утайките, пречиствателната станция за пречистване на отпадните води в Кубратово, която е най-голямата на Балканския полуостров. Така че инвестициите са в различни области и пак подчертавам, на база на критериите, до 2023 година Столична община ще трябва да реализира този проект. С изпълнението на проектите от първи етап и втори етап, реално целта, която си поставяме, е да постигнем да изградим 1000 км нова канализационна мрежа. Общата стойност на всички проекти, които е необходимо да бъдат реализирани, е 1 милиард и 300 милиона лева. 70% от тази сума ще бъде осигурена по европейски програми.